Харвестера е на 21 000 моточаса и е в перфектно състояние. Здравейте, казвам се Валентин Сербезов, намираме се в България, област Кърджали, община Ардино. Аз съм оператор във фирма Фагос. Компанията се занимава с дърводобив и преработка. До 2021 година се използва основно дървосекачи. Сечта е вид пробирка, терена е стръмен. Сечта извеждаме с харвестер и форвадер, понсе. Дървесните видове са бял бор и бреза. Избрахме харвестер понсе, Fox с харвестер на глава H6 и форвадер Висент, за да подобрим производителността в дърводобива и да намалим работната ръка. Избрахме употребявани машини Ponce от представителството в България Прогрес Техник. Харвестера е на 21 000 моточаса и е в перфектно състояние. Избрахме да работим с Ponce и Прогрес Техник заради отличния сервис, много бързата доставка на резервни части и много добри техници. С тях се работи прекрасно и сме като едно семейство.